го много ясно. Каквото и да си говорим, трябваше да стигнем до трето ниво. Не дей да ме питаш защо, правим го много добро. Каквото и да си говорим, трябваше да стигнем до трето ниво. Не дей да ме питаш защо, правим го много добро. След първите 2-3 кейпа е 3. Поредна вълна топа, кой ги брои? Аз си оставам, изто представям N to the D to the O to the E. Имам машини в мен, много машини до мен, седни до мен, усили с мен. В ушите гърми всеки ден. Трика е в музиката, трика е в лириката. Трика е как го пазареш по бита и караш да вика публиката. Не дей да ме питаш защо, трябваше да минем на трето ниво. Правим го много добро, трябваше да стигнем до трето ниво. Правим го много добро, правим го много добро, трябваше да стигнем до трето ниво. Във времето днешно моето уважение за рапа със собствено мнение. Това си е смешно. Честно, брат, няма лесно. И малко ми става горещо. Що? Много рапери, много нещо. Въобще не е смешно какви имена е завъркал Трика безгрешно. Кика е в това.